поднасяне на венци и цветя на паметника на 13-я пехотен рилски полк в Кюстендил беше дадено началото на Международната научна конференция Първата световна война на Балканите и участието на България в нея през 1917 година, която ще продължи до 8 декември. Венците от президента Румен Радев, министъра на отбраната Красимир Каракачанов, областния управител Виктор Янев и кмета на Кюстендил Петър Паунов бяха поднесени от военната рота гвардейци на Горнобанската механизирана бригада. Гостът на събитието беше заместник министър на отбраната Анатолий Величков. Първата световна война е фундаментално и епохално събитие. За България и Балканите тя има дълбоки и трайни политически, икономически и военни последици. Участниците на конференцията не са само хора, които изследват документи. Те са хора, които пазят военната памет на българската държава. Те осветляват обществото ни, нацията ни и нашите деца за това какво са правили техните деди и командирите им през голямата война, каза при откриването на конференцията заместник министър Величков. На тази конференция ще се чуят различни гледни точки за изминалите събития през Първата световна война. Кюстендил е станал военна столица на България още през 1915 година. През следващите 3 години и половина той се превръща и в културна столица на страната, с която кюстендилци могат да се гордеят. Кюстендил се е превърнал в един стратегически център, каза професор доцент доктор Александър Гребенаров, председател на Македонския научен институт. Конференцията е организирана от Института по исторически изследвания при БАН, Община Кюстендил, Регионалния исторически музей и Македонския научен институт. Тя е под патронажа на председателя на Националния комитет за отбелязване на 100 годишнината от Първата световна война Красимир Каракачанов, вице-премиер и министър на отбраната. Кюстендил е избран за домакин на Международната конференция за Първата световна война, защото градът има особено място в този конфликт. Тук е била разположена главната квартира на действащата армия, каза главен асистент доктор Ангел Джонев, историк към Регионалния исторически музей в Кюстендил. Той посочи, че акцентите са свързани с ролята и мястото на България в Първата световна война и резултатите постигнати през 1917 година. Вчера беше представена и фотодокументална изложба Кюстендил и Първата световна война. Предвидени са и посещения на обекти в града, приютявали генералитета, например дома на Христо Славейков, който все още съществува, сградата на главната квартира, вилата в местността Хисарлъка и храм паметника Света Троица в село Дюешево. В форума участват институтите на БАН по история и балканистика, Софийски и Търновски университет, университетите от Шумен и Благоевград, музейна и архивна мрежа в страната, историци от Сърбия, Македония и Гърция.